Най-накрая забога тях. Сега ще мога да си купя ново тирче, нова жена, почивки, Дубай, Хавай, Малдивите. Ще контролирам света. Хасане! Ставай веднага, Хасане! Захара, още ли си тука, бе? Всеки ден ли един и същи космар ще сънувам? Моля ти си изчезни! Ставай веднага да караш тирчето, нямаме пари! Ох, ма! Добре, добре, стига с теня, сега се качвам на тиро! Хало, тронат ли кипа? Айде, много поздрави на Захарата и чао от мен! Айде! Здравейте, аз съм Шаро Хек, с мен са Монстъра, Крадеца и Турбо и днес ще играем Euro Truck Simulator. Днешната дестинация е от Братислава до Берн. Интересно ми е колко произшествия ще станат докато стигнем. Човек, аз съм наел такива работници и daily profit-а ми е минус 12 000. Много хубава печалба. Ви са тия работници, бе, те май ти крадат от парите. Минус 12 000, сега ще ги уволня всичките. Даже съм наел момиче, тя пак се осига. Жена е все пак. Монстъра, лош! А ти защо киснеш в стаята там? В коя стая кисна? В Дискорда. В Дискорда си. А, защо съм там? Мислиш, че ти говориш с палка. Какво правя там? Ай, какво? Човек! Ти луд ли си, от какво се обърнах? Турбо, къде си, за да се видим? В София. Ето го! Добре. Не ми свири! Ей, бастун! Ти си спрязно ремаркия, така си много бърз. Ей, аз обаче ще отбия да заредя, защото с това гориво няма да стигне до никъде. О, ето го и най-големият вредител. Господин Монстъра с неговата синя мастия. Айде в трите ленти да караме. Айде! Монстъре! Съм аз виновен, той ме засече с полицейската. Къде ме изпреварваш ти, бе? Не! Ах ти! Откачалка такава! Тук има някакъв монстър гик 27. Много сме монстрите. Много сте и сте некачествени, а ние сме единствени и сме муцка. Оригиналния си е напълно българско качество. Гаранция 5 години. Щом не е до живот не става, съжалявам. Еми, кой знае какво ще се случи от? А тя 5 години вече са минали. Значи си изтекла гаранция. Не трябва хората да те вземат. Абе, човек, тук някакъв самолет паднал на пътя. Как бе? Не, монстъре! Не, не! Остави ме да живея, моля те. Не дей. Къде, къде? Ние сме тук. Къде го виждаш този самолет? Ето, тук от другата страна. Къде бе? Къде от другата страна? Къде бе? Няма нищо. Отговора. Турбо на канабис. Отговор Б. Кокаин. И С. Хероин. С какво се е надрусал той? Преобърнах се. Преобърнах се. Майка му стара. Преобърнах се. Е, не ме пишеш. Монстъре! Сера е казал, че тази магистрал ограничението е 20. Ясно, къде съм изобщо? Монстъре! Разкари се тук, искам да мина! Твоята семка, остави ме! А де се засили ти, бе? Е, за играч ли се мислиш, бе? Искам да видя как ще излизаш ми в платното! Ти идиот такъв! Бях 5 метра пред тебе на моя екран. Абе, тук какво става? Някакъв се обърнал. Монстър! Видя ли? Монстър е проблем! Айде, вайме да блъскаме, така да е. Ремаркето ми е на 70% щупено, аз не знам изобщо как това нещо се движи все още. Искаш ли на 100? Искаш ли на 100? Не, не! Гледайте ги какви са две сини боболечки малки гадни! Стой! Той набива спия! Какво правите за бога? Има червен светофар, Василе. Спазвай правилата за движение. Заклещих се. Таки кат.
Леле, Василе, ти ремарке имаш или нямаш човек? Ето, ето, който се опитва да правиш макири, така става. Добре, измъкнах се от твоят захват. Абе. Какво правиш, бе? Чакайте, стойте. Това колега, какво е добре ли сте? Добре ли сте там? Бях, че катастрофирах. Разкарай се от мен! Не сте пияни. Аз хубаво те беше да напия. Като те потопя в една кова с вода и няма да те изкарам оттам. И за разлика от тебе мога да плувам. В ковата няма да се нуждаеш от плуване. Разкарай се! Разкарай се от тука! Не! Хора, вие къде сте? Кажете ми. Ами опитвам се да мина. Не сте излязли откъде? Айде да спрем да контролим. Ние не сме мръднали. Не, не, това е отясно. Ей! Абе, ей! Чиги смъртка, нела тука, бе. Аз определям... Какво правиш? Не! Не! Монстре! Монстре! Този път няма да се движите с повече от 50 км в час. Нали, Турбо? Айде, аз обещавам, че и катафалка няма да дойде до вас, като те убия. Добре, айде да спираме, човек, клипа ще стане само трой, няма да стигнем до никъде. Нали, Васе? Гледай го, това нагоре тръгна. С Богом! Е, какво с Богом, това не ни е пътя. Ще карам на срещното. На срещното ще карам. Клипът ще бъде озаглавен, вижте как бандаха Васил. Васе, чакай, ще ти помогна. Мале, моля ти се! Да не... Моля ти се, не ми помагай! Ти ремарке, не можеш ли да караш? Але, Василе... Как ти си взел книжка? Сериозен си. Човек, аз дори не съм се ударил! Ми си, цъкни... Цъкни двойка! Цъкнал съм, не съм се ударил, в смисъл на мене... Ремаркето ти е във въздуха. Сляп ли си? А, ремаркето? Абе, ти не знаеш ли, че имаш ремарке, бе? Ако го путна по-силно, ще му ретира. Виж го, то отзаде даже обръща. Леле, ама ти си най-безполезният тираджия на земята. Ти една доставка не си да го вършил. Айде, блъскай! Я не ми свири, бе! А леко те помръдна. Давай, давай, още малко. О! Мисля, че се измъквам! Абе, защо съм със задно, бе? Защо не е четири куче? Давай, давай! Натисни бутона В. В. Ма се е В. Натисни В. Готово! А, ето бе! Ей, трапа. Той ни свири, ей, тук сега ще минем. Така, прехвърляме се, някой кара! Турбо! Не! Стига, убивахте Васил! Турбо! Абе, Васил, какво направи, бе, човек? Крадец! Човек, гледайте къде ми качи ремаркето. Само погледнете. А, чакай, чакай, аз трябва да го блъсна от тук, ето. Ето. Айде да се редуваме, кой ще бува. Ой, найс. Не, не, не. Чакай, ще го изправя, ще го изправя, ще го изправя. Не знам какво карам, обаче вътре е станало на кайма. Човек, стоката ми е повредена на 39%. Аз какво ще им закарам? Осъзнавате ли, че блокирахме магистралата? Айде. Аз не съм ви боксова круша. Аз имам чувството, че вместо да се доближавам, се отдалечавам от града. Не знам вие как го усещате. При вас вали ли? Не. При мен вали. Аз ти казах. Ти си под въздействие на някакви вещества. Виждаш самолети? Вали? Какво следва? Какво е? Крадец! Не, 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 не! Майко мила! Стига му толкова, станаха забавни моменти от клипа, няма нужда сега да го чупиш здравето на човека. Ааа, благодаря ти, попе, светец мой. С Богом! Сега си бъде в болницата, няма да си. Крадец, не съм направил нищо. Ела, ела. Ако го направиш, ще те окалтирам и ти няма как да се оправиш и ще трябва да се разнаваш, как че не ти бъде. Василе! Сега ще ме чакате. Чакаме! Но той се опъгна. Чакаме. Чакате ли ме? Дали ще успее да се промуша между вас? Не. Трилинг Данимал! Монстре! Ей! Шибам бахши.
100 демидж. Ауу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 уu Василе, ти си най-сляпия човек на земята. Ама аз си пишех командата да си го поправя, в момента в който я написах... Пишех командата и говорил по телефона. Ми то така стават происшествията. Човек, так му го поправих и айде 52% отново. Крадец, извинявай човек, не исках да те прецакам чак толкова тежко, исках съвсем леко. Ще виж тя 100% къде ще ги завреш. И къде ще ги завреш? По-добре да не знаеш. Тигър, на който са му махнали зъбите. Нарича се несъблезъб тигър. Да, да. Той крадец е котенце. Те затова са изчезнали. Кой е казал, ние сме милиарди, бе? Милиарди като тебе. После аз съм бил китайско менте. Ей, тук виждам един приятел, който ако мога, ще му вляза в бъбреците с два крака. Здравей! Не, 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 не! Ох! Не мога да повярвам, остават ми 60 км! Никой спрямо на дясно, леко, леко ли от дясно? Какво? Ей, колега, ей, намаляй, ей! Чудит мръсен, няма тука, бе! Какво се случва, мале? Мале, какво стана? Ще го блокирам! Ще го блокирам! Ето! И четиримата ще ни банат. Добре, ох, не мога да повярвам. Е, приключихме да се поболен ли? След толкова мъчения от тези изроди, благодаря ви, че дойдохте и че ми отровихте живота. Турбо, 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 турбо! Мале, мале, не знам как влязохме и двамата, честно. Искам да видя колко ще ми платят. Ще ти платят, ти ще трябва да плащаш сега. Печалбата ми е... Минус 100. Чакай да го сметна. Дами и господа, печалбата ми е минус 52 000 евро. Еба! Благодаря ви! Аз ти казах, че ще плащаш. Хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсите лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките социални мрежи и към каналите на тези чубани ще оставя долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!